Гергьовден – Ден на храбростта и българската армия. На 6 май, в чест на Свети Георги Победоносец, българите празнуват Гергьовден. Ден на храбростта и празник на овчаря. Един от най-големите български празници след Великден. Обявен е за официален празник в България, както и за Ден на българската армия. По стара българска традиция, за Гергьовден във всеки дом се пече агне. Традицията повелява да се заколе агне, като това се явява един вид жертва за светеца покровител Свети Георги. Задължително е на софета да присъстват и обетният хляб, но е хубаво да има още агнешка дребсайма, млечни продукти, зелен лук, пресен чесън, варено жито, баница и вино. Стопанката на къщата трябва да стане рано и да премете двора, след което закичва вратите с букет от зерец, люлък и цъфнали клонки от плодово древче. Той се оставя да стои докато изсъхне, а обичаят се спазва за здраве, берекет и щастие през цялата година. Легенда за Гергьовден и за Свети Георги. Легендата гласи, че в близост до мястото, където е погребан Свети Георги, Бейрут, до планината Ливан, от езерото наблизо излиза огромен чудовищен змей. Той съсипва цялата околност със смъртоносния си дъх. Страданието на хората било голямо, но не знаели как да се спасят от бедата, в която са изпаднали. Те се обърнали за съвет към жреците, които им казали, че всяко семейство трябва да принася в жертва на страшното чудовище, едно от децата си. Поради безизходицата и глада, в които били изпаднали хората, те приели този съвет и всеки ден водели по една жертва на брега на езерото. Дошъл и редът на единствената щерка на царя. Младата девица стояла на брега и с безпокойство очаквала смъртта си. Незнайно откъде се появил красив млад мъж на бял кон с копия в ръка. Това бил Свети Георги. Той попитал девойката защо плаче и тя му казала за змея, а той я успокоил, като й казал да не се страхува и че чрез името на истинния Бог ще я избави от това чудовище. От езерото се показал големия змей, а храбрият воин Георги се прекръстил и повикал на помощ Светата Троица. След това се засилил към чудовището и го пробол с копието си. Георги казал на девойката да свали пояса си, да вържа змея с него и да го повлече към града. Тя така и направила. След като жителите на града разбрали какво се е случило, приели християнската вяра. Заради тази победа и за показаното мъжество по време на мъченията, Свети Георги се нарича Победоносец и е покровител на войниците. Свети Георги Победоносец е един от най-почитаните светци в България. В народния празничен календар култът към светеца е свързан с богата и сложна обредност, която касае всички страни от живота на българите, техните постоянни грижи и мечти за плодородие, за благосъстояние и щастлив живот. На Гергьовден повсеместно се колят агнета, като жертва за светеца покровител.